аз съм Флорин БГ и днес играем CS 1.6 с моите приятели Римо БГ и да Sub-Zero. И да Sub-Zero, да. Йокер тук е с хак, да знаете. Не съм никакъв хак. Хак е. Просто на Флорин БГ, но доста гано, че аз съм по-добър от него. Не, мен е хакер грозно. Вижте! Не хакер, бе, няма да знам. Браво! Да, ма обието ми го тяло. Умри, бе! Как те уби мазно. Аз с ножката мога да ви убия. О, Римо. О, какво правите? Можеш да му целиш мача? Е, ти като се мърдаш така, как ще оцеля, бе? Ами ти като си кривас как... От 1000 места, като сменяш. Къде си, бе? За тебе, бе, що? Точката е толкова, бе. Ей, да ни уже. Как го уби? Мазно. Аз само го трясна с АВП-то. Абе, майна, ти си много слаби. Ти си слаб. Стига, бе. Бум! Опа! Бум! Бум, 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 бум! Бум! Окей. Браво е. Със снайпера. Айде! Аз снайпери нямам представа, защо. Той влезна някакъв, бе! Не ми. Ай, млади, ти си. Страх ме. Да, иначе и аз съм прецедент така като е 1 в 1. Аре, бе! Аре, бе, хората те гледат, бе. Страх. Докажи се поне пред хората. Аз искам да се бием за АВП, така че ще ви бия с кощахчета за малко. Оле, то на флашна! А то хакер. Да, бе! Как? Тя да си взема оръжието. Благодаря. Буклук такъв. Много си щедър. И ти си много щедър. Мерси. Май, ще убиме, деде. Без исках самет. Какво си? Кой смееше, че как саметна? Така, ти не да знаеш много, защото ти не си по-силен. Стига, бе. Защото си с хакер, затова си слаб. И да, хора, преместихме се отново в фън сървър, защото Римо, ако искате да знаете, е пълен хак. Той си призна. Ти къде си, бе? Терорист. Ама, смисъл, базата ли къде? Подскачам. Да, то на мен един отзад ми наби. Ето ма. И на мен ми пише, сега не съм никакъв хак, бе. Остай. Играй си играта и гост. Къде си? Тук хрепа се цяло. По-човешки как да ти го кажа, бе? Ти и то ли си? Скачай. Аз се крия в базата на контратерорист. Хама. Оле, убих един с бомба! За първи път ли го правиш, бе? Хедшот. И той на мен един ме уби с бомба. Очакай да се върне. Ето.
Аз съм в една такова. В онова тунелче на бето, дето е. О, идвам, чакай. Дойде ли? Идвам, тук съм. Ето. Дето подскачаш, нали? Ето. Не, това е наш. Изкарам я кълто нашия. Ти тук с маската ли си? Не знам и аз къв съм точно. Подскачай. Това си ти, да. То ме уби, брат. То точно до мен, бе. Това ще взема емка. Ето. Бубич! То как го убих сам, хора? Тук е много. На едно кръв съм! На едно кръв съм! Мамка му. Ето. Не, това не си. Аз съм. Как там? Аз сега ранким. Брат, бе! Взех му над 40 кръв и аз бях на едно кръв и го има уби. Пак си свалях оръжието, бе. Сега не мога да си го намеря. Подскачай. Ама брат, бе! Те как ме атаковат? Подскачам в нашата база. Бас хетове, че да те раздавам. Ти къде си в нашата база? Да. Кеф, бате, кеф. Оня го източи човек и аз само с 21 го убих. Някакъв има голденак. Аре, следвам. Ай, давай да ходим. Внимавай, че тук. И здравейте хора, аз съм Форин БГ и се бъгнах базигве. Хора, май така ще трябва да приключвам с този клип, защото 7 минути снимам а пък и се бъгнах, така че ще приключим с този клип и от мене аре чао.